Лунната пукнатина. Ако слушате тази приказка, затворете очи и си представете свят, който не се върти като нашия, а плава. Свят, откъснат от Земята, където времето не е просто стрелка, а живо същество, което можеш да докоснеш. Добре дошли в Аурелия, летящият остров на маговете. Училището сред облаците. На 3000 метра над света, върху парче земя, обгърнато от мъгли и кристални водопади, се намираше Аурелия. Остров, където природните закони се огъват под шепота на магията. Над него грееха 3 слънца – Алтарис, Сирен и Кора. Денят продължаваше 30 часа, а нощта само 5. Но през тези 5 часа небето се отваряше към други светове. Там, в сърцето на острова, се издигаше Академията по времеплетене и арканни изкуства, училище за най-надарените магиосници. Сред тях бяха и 3 неразделни приятели. Майя, най-добрият ученик по звездни заклинания, умна, с блясък на решителност в очите. Моника, импулсивна, винаги търсеща приключения и често първата, която предизвиква съдбата. И Симеон, сдържан, аналитичен и малко скептичен към магията, която не можеше да обясни с логика. Всяка сутрин започваше с час по магическа геометрия. Учеха се да огъват пространството. После следваше заклинания на светлината, изкуство на илюзиите и дори история на немагичните. А нощем островът плуваше между звездите, а под него се виждаше светът на хората, който изглеждаше като далечна картина. Грешката на времето. Една вечер, след особено дълъг и изморителен ден, или по-точно 2, защото дните в Аурелия никога не бяха равни, Майя донесе стар свитък, който беше открила в библиотеката на времеплетачите. На корицата му пишеше «Ритуал за обръщане на нощта». «Представяте ли си?» – прошепна тя. «Ако успеем да върнем нощта за още 5 часа, ще имаме повече време за почивка». «Или неприятности», измърмори Симеон, но вече беше твърде късно. Моника сияеше от ентусиазъм. «Това е най-яката идея, да го направим тази вечер». 3 се промъкнаха в обсерваторията на лунния купол, място където времето буквално се отразяваше по стените. Сложиха свещи от звезден восък, наредиха кристали по посока на 3 слънца и вдигнаха поглед към единствената луна на Аурелия – Лира. Майя прошепна заклинанието. Времето потрепна. Звездите мигнаха. И тогава, неочаквано, нещо се пропука. Луната, величествената Лира, се разцепи на 2. Едната и половина остана да свети, а другата угасна и се превърна в тъмна пепел, която започна да се спуска над острова. «О, не!» прошепна Моника. «Какво направихме?» «Счупихме нощта», каза Симеон тихо. Времето се разпада. На следващия ден Академията потъна в хаос. Заклинанията не работеха правилно, някои ученици говореха преди да отворят уста, дори остаряваха и подмладяваха в рамките на минути. Самата земя под острова пулсираше като сърце, което бие в различни тактове. Професор Елдран, пазителят на времевите портали, каза тежко: «Някой е нарушил баланса на времето. Ако луната не бъде възстановена до следващия изгрев на 3 слънца, Аурелия ще се срути». Майя, Моника и Симеон се спогледаха. Знаеха, че това е тяхна вина и тяхна мисия. Пътуване през часовете. 3 приятели трябваше да върнат времето назад, но не можеха просто да произнесат друго заклинание. Трябваше да намерят 3 нишки на времето, които се пазеха в различни кътчета на Аурелия. Нишката на миналото, скрита в пещерите на ехото, където думите от минали дни никога не умират. Нишката на настоящето, пазена от езеро, което показва не това, което е, а това, което чувстваш. И нишката на бъдещето. Висеше между облаците, в градина, която цъфти с цветя от светлина.
По време на това пътуване всеки от тях трябваше да се изправи срещу нещо лично. В пещерите Майя чу гласа на майка си, която й казваше, че не може да контролира всичко. Пред езерото Моника видя страхливата си страна, колко често се крие зад смелостта си. А Симеон в градината на бъдещето разбра, че не може да обясни всичко с разум, защото магията е чувство. Събраха нишките, извикаха лунната светлина и произнесоха ново заклинание. Заедно. Възстановяването. Луната се съедини. Светлината й беше по-мека, по-мъдра, като белег, който напомня, че и съвършенството има своите пукнатини. Аурелия се успокои. Времето отново започна да тече равномерно. Професор Елдран ги повика и само каза: понякога, за да научиш стойността на времето, трябва да го изгубиш. Майя, Моника и Симеон се спогледаха. Те вече не бяха просто ученици. Бяха времеплетачи, а над тях в тъмното небе луната светеше. Несъвършена, но цяла.